Над 100 отличия получиха възпитаниците на начално училище Иван Вазов във Враца. Учениците получиха медали, грамоти и предметни награди в навечерието на 24 май. Това са и най-успяващите ученици на начално училище Иван Вазов, които наистина издигат имиджа на училището и носят много радост на целия училищен екип. Общо 27 от възпитаниците на началното училище са завоювали призови места от различни състезания. Аз печелих златен медал и грамота на състезание по математика. Като се учиш и много знаеш и се трудиш, ти става всичко лесно. Тук съм и много радост и мама, като види, че имам златен медал, да се зарадва. Тази година възпитаниците на учебното заведение са взели участие в състезания, свързани с спорт, изкуства, природни науки и чужди езици.